Здравейте, казвам се Васил Тепеделенев, главен инструктор в Карате клуб Будушин Варна, а с мен е Владимир Василев, аз съм асистент инструктор в Карате клуб Будушин. И в днешния клип ще ви представим самозащита в ситуация, в които сте притиснати близо до стена. Подходяща е и за жени, и за мъже, и за общо взето, за всички е подходяща. Вижте какво ще ви предкажем. По принцип, основните ситуации, в които може да се озовете, когато сте близко до стена, е обикновено някой да ви хване, да ви натисне към стената силно. И другото е душене и отново затискане към стената. Евентуално, ако вземе и ситуация предвид примерно мъж, който се опитва да насили момиче, може да стане и така срещу нея. Първата ситуация, как точно ще процедираме, сега ще ви покажа. В момента, в който ви хванат, ви хващат и ви натискат на стената. Сега, първото основно нещо, което трябва да знаете, че главата не трябва да бъде залепена за стената. В момента, в който залепите главата, вие вече губите опора с цялото тяло и няма как да въздействате. Затова винаги първо главата е напред. Най-лесното, което може да направите, едната ръка е на едното рамо, другата ръка е тук. Имате опора в гърба. И от тук, като правите това движение, просто правите крачка. Движението е едно. В момента, в който ви хванат, ръцете ни винаги са свободни. Това трябва да го използваме. От тук движението е... Хоп. И от тук просто правим крачка. Крачка. И натискам. Мога да го съборя, мога да го натисна към стена и да избягам. Така. Второто, което може да направите в такава ситуация, по принцип е, ако ви хванат така, пак двете ръце, значи задължително вижте главата и в страни, защото ако съм фронтално, може да получите удар в главата, което е много неприятно. Затискам, евентуално мога да направя удар с коляно и в момента, в който протегна ръката, от тук директно да го ударя в стената, което е изключително силно и бягате. Третата ситуация, в която може да се озовете, това е душенето. Значи пак, в момента, в който ви натиснат хубаво в стената, сте аут. Душат ли ви, всичко, което е свързано с душение, реакцията ви е не повече от секунда. Не повече, защото много бързо може да ви причерне и оттам насетне сте аут. Отново може да използвате същите методи, но от тук, ако държиме тялото така, имаме свободна ръка. Директно можем да ударим коляно и надолу, без никакъв проблем. Второто, ако първо все пак много силно са ви хванали, протягаме ръката и спускаме цялото тяло надолу. Пак мога да го затисна в стената и да го заключа. В този момент аз от тук мога да го надигна нагоре и да го държа плътно до стената без никакъв проблем или да го обезоръжа по някакъв начин. Така че това са основните принципи за въздействие. Още веднъж ще покажа последното. Значи най-важното е просто да се протяга нагоре и използваме масата на цялото тяло. Ето това. Вижте, той директно отива близко до стената. После от тук подхващам. Евентуално мога или да го ударя с коляно, или с цяло тяло да го блъсна в стената и да го заключа. Ето от тук е готов, обезвреден поне, ако не друго. И имайте предвид, че тези ситуации, за да бъдат наистина реално приложими, трябва да бъдат обработвани много дълго време, да бъдат практикувани много дълго време. Трябва да имате психика, защото реалната ситуация е нещо много по-различно от това, което се прави в залата. Така че не става само с видео, става и с гледане. Ако имате други предложения и запитвания за клипове, може да ги оставите в коментарите долу и ако клипът ви е харесал, видим палец.